В съвременното ежедневие на повечето от нас е характерна липсата на движение. Голяма част от работещите хора не успяват да се движат активно дори 1 час на ден. Движението обаче е изключително важно за нашето здраве. То всъщност стимулира кръвообращението, подобрява снабдяването на тъканите с кислород и тренира сърдечния мускул. Нещо повече. Когато мозъкът получава повече кислород, това подобрява вниманието и концентрацията ни. Мускулите, костите и ставите, както и сухожилията се поддържат активни. За да бъдем здрави, метаболизма ни и всички наши органи изискват движение. Когато седим, ние почти не се движим. Много служители прекарват средно по 10 часа на ден в седнало положение, което не остава без последствия, тъй като кръвообращението се забавя, притокът на кислород намалява и мускулната система се отпуска или напряга. Мозъкът превключва в бавен режим, концентрацията ни намалява и така се уморяваме. Заставате в неправилна стойка, която напряга гръбначния стълб и причинява трайни увреждания. Ако използвате продукт като Слопер, движението се завръща в ежедневието ви. Всички наши столове изискват и насърчават движението по време на седене. Те непринудено тренират мускулатурата ви, а вие изгаряте калории. Сухожилията и ставите ви остават активни, а между прешлените дискове се освобождават от напрежението и така се поддържат здрави. Предотвратяват се проблеми с вените, кръвообращението остава активно и нещо повече. Това подобрява настроението ви. Слопер. Живот в движение.